Той ли сме? Не и с вас отделно. Не знам защо е правил отделна среща с вас, но така или иначе... Готови ли сме? Добре, благодаря ви, че взехте нашия брифинг. Той е във връзка с предложенията на Възраждане, които бяха отхвърлени вчера в двата бюджета, в бюджета на Държавното обществено осигуряване, в бюджета на Здравноосигурителната каса. Предложения, които бяха насочени да удовлетворят желанието на българските граждани, на социални групи, които години наред бяха мачкани от модела Борисов. Давам ви следните примери. Предложение на Възраждане за увеличаване на майчинството. Дори механизъм, с който майчинството да бъде контролирано през годините, а не поскимване на едно или друго правителство да се променя всяка година или да се замразява с години наред, както беше до сега. Втората година майчинство – специален механизъм. Не се при. Аз питам, това ли е олигархията в държавата? Майките. Второ предложение. Майките да могат да се връщат на работа и да получават 75% от втората година майчинство. Не се прие. Въпреки че управляващите многократно от трибуната и на първо четене заявяваха, че те ще предложат същото нещо с бюджет 27. Каква е разликата? Никаква. Как ще се повлияе на бюджета това нещо? Положително. Не се прие. Друго предложение за безработицата. Фонда безработица, само да уточня, в НОИ е на плюс. Тоест, обезщетението за безработица може да се увеличи. Няма никакъв проблем. Предложих актуализация на това обезщетение. Отново не се приема. Актуализация е реална с реалностите. Но за сметка на това управляващите вдигат максималния осигурителен доход, вдигат минимално осигурителните доходи, т.е. гражданите ще плащат повече, но няма да получават повече. Отново замразено години наред обезщетение за безработица. Не се прие. Искам да попитам, това ли е олигархията в държавата? Защо удрят тези хора? Защо се продължава модела на Борисов и Пеевски в тази посока? Друго нещо, предложение. Ами защото вие не можахте да Секунда, госпожо, ще след малко въпросите. Друго предложение. Социално предложение. Отново. За отпускане на социални пенсии. Отпускане, критерии за отпускане на социална пенсия. Пак не е променен от 2008 година. В момента критерият е такъв, че никой в държавата почти не може да получи социална пенсия, ако доживее до възрастта, защото възрастта е доста висока, 70 години. Знаете, средната продължителност на живота в България е много по-ниска. Отново не се при. Аз ще дам възможност и на господин Петров да каже и други наши предложения, да видите за какво става въпрос и дали това е борба с олигархията и мафията. Опитахме се да помогнем и на българския бизнес, като предложихме намаляване на дните, в които работодателя плаща болничния. До сега са първи и втори ден. Предложихме само първия ден работодателя да заплаща болнична ли, за да помогнем на малкия, на микробизнеса в противовес на вдигането на минималния и максималния осигурителен праг. Много важно предложение, което направихме, за съжаление бе отхвърлено, е преместването на парите от частните пенсионни фондове, там където трябва да бъдат в НОИ. Частните пенсионни фондове, където осигуряването е един парадокс, задължително доброволно, носят съмнителна доходност на хората. Затова ние предлагаме парите да преминат в НОИ. А ако някой желае, е свободен сам да се мъчи да получи някаква доходност от частните пенсионни фондове. Тъй като това не се прие, ние се запитаме дали това не защитава олигархията в България. Знаете, че милиарди евро се въртат в частните пенсионни фондове, поне според нас е в ущърб на хората, и в бюджета на здравната каса. Повечето от вас сигурно знаят, че всяка година ние от Възраждане предлагаме увеличение на парите за скъпоструващо лечение на тежко болни деца, защото парите не стигат. И постоянно давам примера, че когато през 24-та година предложихме увеличение с 27 милиона лева, то не бе прието. В края на годината, точно с 27 милиона лева, правителството се наложи спешно да захранва този фонд. 2 дни преди да внесем това предложение, на 14 юли по Българската национална телевизия в централните новини излезе репортаж, че разходите на фонда за скъпоструващо лечение на деца са се увеличили значително спрямо миналата година и по-точно с 3,5 пъти повече.
Посочихме всички тези аргументи вчера на народното представителство. Посочихме, че постоянно, и вие знаете много добре, че постоянно се организират и продължават да се организират благотворителни кампании, да се изпращат СМС и ДМС и така нататък за болни дечица. За съжаление, мнозинството от народните представители за пореден път отхвърли това наше предложение да се увелича с 7,3 милиона евро парите за скъпоструващо лечение на тежко болни дечица. Не ни остава нищо друго, освен да предложим отново в евентуалния бюджет, ако това правителство изкара, разбира се, до предложение за редовен бюджет за 2027 година, а наред с това да се снабдим с статистика колко пари в момента се дават за тежкоболни дечица, тъй като това е една изключително важна социална кауза на Възраждане. Не отговорихте на въпроса обаче, отчитате ли и вашите грешки на Възраждане за